Мина доста време, но пак съм тук. Здравейте, приятели! Аз съм Криси и вау, минаха повече от 3 седмици, откакто за последно качих видео. Благодаря ви страшно много за позитивните съобщения и коментари. Наистина ме накараха да се чувствам доста по-добре и се надявам, че повече няма да има подобни периоди, в които да не качвам по толкова много време. Вече отново съм тук и се връщам с видеята. До края на годината ви очакват още няколко видеа, които съм ви обещала и естествено няма да пропусна. А днес съм ви подготвила едно видео, което смятам, че ще ви бъде доста интересно, защото съм забелязала, че са ви интересни някакви по-странни купчета и моите приятели от магазин Без паника съвсем наскоро ми изпратиха точно такива купчета, а именно кубоиди. За тези от вас, които не знаят, кубоид е вид пъзел, може би така трябва да го нарека, защото той не е под формата на купче, а има примерно един или два реда или просто изглежда странно. В моя канал сте виждали преди различни кубоиди и сега ще видите новите, които са ми изпратили от магазин Без паника. Нямам търпение да ви ги покажа. И освен това, в днешното видео също ще ви покажа как се редят, защото кубоидите всъщност не са изобщо трудни за редене, имат само някои много леки техники, които трябва да освоите и после можете да се показвате пред приятелите си и всъщност са много добра занимавка и са лесни. Преди обаче да ви покажа тези кубоиди, не забравяйте да ми покажете, че харесвате това видео, като оставите по един палец нагоре, като се абонирате за канала ми и разбира се, като натиснете камбанката, за да не пропускате бъдещите ми видеа, които ще бъдат всъщност много скоро. Така, ето ги и трите кубоида, които ще разгледаме днес. Както вече ви казах, и трите пъзела са ми предоставени от магазин Без паника, за което съм им много благодарна. Благодарение на тях днешното видео е възможно. Ако тези пъзели по някакъв начин ви изкефят и ви харесат, можете да си ги закупите от магазин Без паника, за който ще оставя линк по-долу в описанието. Също така ще оставя линк и към всяко едно от тези пъзелчета, за да може, ако случайно някое персонално ви хареса, да можете да си го разгледате, да си го поръчате евентуално. Също така в магазин Без паника се продават всякакви интересни джаджи и също всякакви видове качествени купчета, които също биха могли да ви харесат. В моя канал има доста ревюта на всякакви купчета от магазин Без паника, така че ако нещо ви е интересно, разбира се, можете да потърсите. Така че не се колебайте да посетите линка по-долу в описанието към магазин Без паника и да разгледате каквото ви е интересно. Сега относно пъзълчетата, имаме ето това 1 по 2 по 2, което е на Z-Cube, имаме 2 по 3 по 3, което е на Chi, и също 1 по 2 по 3, което също е на Chi. Също така тук можете да прочетете стикерите от магазин Без паника, ако искате. И също да поясня, че Chi е марката за всички, които всеки път ме питат и не разбират. И Chi всъщност е доста хубава марка и искам да видя точно как ще се въртят тези два пъзела. Също и това ми е любопитно, това между другото прилича точно като една страна на едно купче 2 по 2. Но нека сега да не ги гледаме през кутиите, а направо да ги разопаковаме. Определено изглеждат доста интересно, както можете да видите, това със сигурност би впечатлило някой, който не се занимава с купчета. Това буквално прилича на само половината 2 по 2 купче, ако така мога да го нарека. Това прилича като все едно само два реда на 3 по 3 купче. А това тук е изключително странно, нещо като това, но с един ред отдолу. И сега ще разгледаме тези пъзели също така, както ви казах, ще ви покажа как се редят. Първо ще започна с най-малкото, което е 1 по 2 по 2 и е Z-Cube. Както можете да видите, това тук е логото. Купчето е с стикери, но стикерите са някакви грапави. Не знам дали мога да приближа всъщност, за да видите каква е текстурата и по какъв начин се усещат, когато се пипат. Това може би е за по-добър захват, но по принцип това е нещо, което е изключително лесно за нареждане. Нека да видим как се върти първо. Върти се много гладко, както и очаквах, и това няма също да имате проблем с запиране, защото все пак не е някакво купче с много редове. Буквално имате, да, един ред, може да се каже. И всъщност е толкова лесно, че понякога даже докато се опитвате да го разбъркате, го нареждате, както тук ще се получи при мен. След малко ще ви покажа и как се реди. Нека само да ви покажа и останалите два пъзела, какво точно представляват. Това е 2 по 3 по 3 и е на Chi. Марката Chi е изключително известна с своите добри купчета и затова съм развълнувана да пробвам това. На външен вид е стикерлес, което означава, че няма стикери, самата пластмаса е отцветена. Логото е вградено в самата пластмаса, което лично аз не одобрявам, защото не можете да си го махнете, но все пак това не е някакво специално купче за професионално редене. Това все пак е пъзел, който да си редите и изглежда на външен вид много качествено и професионално. Нека да видим как се върти.
естествено, както и очаквах, се върти прекрасно, изключително гладко, изключително бързо и няма да имате никакви проблеми при реденето му. Интересното обаче е, че този пъзел не става в различни форми, т.е. няма как да завъртите по този начин някоя страна, трябва да завъртите винаги на 180 градуса, което всъщност е и по-трудното за нареждането му, иначе като цяло се реди доста подобно на 3x3. И сега последното пъзълче, което предстои да разгледаме, е 1x2x3, отново на чи, както вече видяхте. Интересното е, че до сега видяхме един пъзел с стикери и един, който е стикерлес, а това е смесено между двете, защото изглежда се едно има стикери, но всъщност това е пластмаса, която е вградена и т.е. няма тези стикери, няма да се надраскат, те всъщност не са стикери, това е пластмаса, което лично според мен е много красиво и е доста добър избор. Нека само да пробваме как се върти първо, чакайте да дръпнем тези страни. Отново изключително гладко въртене, малко по-бавно ми се струва от този кубой, който видяхме, но всъщност доста гладко и доста приятно. Сигурна съм, че ако примерно си го взимате някъде и всъщност да, като тръгнах да казвам, като си го взимате някъде, се замислих, че всъщност всички тези пъзълчета са много малки, т.е. може да бъдат пъкнати спокойно в някой джоб и като нищо можете, ако ви е скучно, да си ги носите някъде с вас и да си играете. Те са много лесни за нареждане, както вече ви казах и сега ще ви покажа всъщност как става. Това пъзълче също е такова, изключително забавно, интересно и съм сигурна, че ще впечатли някои ваши приятели, които примерно си нямат представа за купчета или даже и да си имат представа ще ги впечатли, защото изглежда уникално на външен вид. Това са буквално като половин купчета и са изключително странни. Кубоидите наистина са ми едни от любимите странни пъзели, които обичам много да разглеждам. В предишно мое видео сте виждали ето този кубоид. Това е супер флопи кюб и всъщност е като една страна на 3x3 купче, защото ето това е като една страна на 2x2 купче, а това е като една страна на 3x3 купче и много ми пишете и много ме молите да ви покажа как се реди това чудо, а то всъщност наистина е толкова лесно, колкото останалите, така че мисля днес да ви покажа как се редят всички ето тези кубоиди и без това. Как се редят всички ето тези кубоиди и се надявам това видео да ви помогне и разбира се да ви е интересно. Ще започнем с най-малкия пъзел 1x2x2 и за да го наредим първо трябва да го разбъркаме, което също не е лесно, защото честно казвам този пъзел докато се опитвате да го разбъркате и се нарежда, така че сега ще се постарая да го разбъркам без да го наредя. Добре, при този пъзел доста често ви отнема не повече от 2-3 движения, за да бъде нареден, така че смятам, че всеки, който го хване в ръце, ще може веднага да го нареди. Но все пак първото нещо, което трябва да направите е или тук отстрани да наместите за цветовете, или да наместите цветовете ето тук, да направите като един цвят, което примерно в момента тук имаме две бели парчета и тук отзад имаме две бели, смисъл можем с едно движение да направим тук бялото и тук жълтото. И сега в случая, както виждате, тук просто тези цветове трябва да бъдат наместени. И как можем да направим това нещо? Например, тук имаме синьо и точно отдолу под синьото ни е другото синьо. Това, което трябва да направим е ето това синьо просто да го завъртим и да го качим тук горе и както виждате, просто едно движение не остана и абсолютно всичко е наредено. Може би по-лесният вариант е, ако първо нареждате цветовете отстрани. Ето, например, тук имам зелено и тук имам зелено и мога просто да сложа това зелено при това зелено и както виждате, просто не остана само едно движението за наместим тези цветове и всичко е наредено. Сигурна съм, че без обяснение това би било лесно за абсолютно всеки. Сега преминаваме към вторият вид пъзел, който е 1x2x3. Той също е много лесен, но естествено е малко по-труден от другия. Ако сте редили някакви други купчета преди, това ще ви бъде елементарно, но дори да не сте редили, пак ще схванете според мен самата логика, защото всъщност то не е толкова трудно, даже предизвикателство да бъде разбъркано, защото буквално се нарежда доста често, докато се опитвате да го разбъркате. Сега ще се опитам набързо да ви обясня как точно се подрежда. Така, в момента е разбъркано, както виждате, парчетата са си, някои парчета са на различни места или всъщност изглежда се едно само тези две парчета са разбъркани, но да, повярвайте ми, разбъркано е. И сега първата стъпка, която трябва да се направи при нареждането на това чудо, или поне тази, която аз съм виждала и гледала от други видеа, е тези цветове, които са ето тук по средата на средния трет, да ги направите един цвят. В случая при мен са бяло и жълто, т.е. не са еднакъв цвят, така че трябва просто да завъртя два пъти и ще станат един и същи цвят, абсолютно винаги е така. Трябва просто да завъртите два пъти, ако не са еднакви цветове, ще станат еднакви цветове. Сега следващата стъпка е, след като тези цветове тук са еднакви, да погледнете цветовете тук отгоре и тук отдолу и да кажем, нека погледнем синьото. Трябва да намерим къде е другото синьо, което винаги е тук на долния ред някъде. Трябва да сложим това синьо точно под другото синьо, т.е. в момента то седи ето тук, така че ще го завъртя да дойде
тук, те точно под другото синьо. И сега това, което трябва да направим, за да сложим това синьо при другото синьо, е да завъртим това тук долу, да си сложим синьото и да върнем редът. И както виждате, двете сини си дойдоха на местата, също и двете зелени, и можем тук да оправим всъщност бялото си цвета да оправим, и също той се оправя отзад. И сега понякога пъзълът ви вече е нареден, но понякога може и да се случи тази странна ситуация, където имате два разменени цвята. Това се оправя много лесно, трябва просто да завъртите някой от двата, левия или десния ред. Например, аз ще завъртя десния ред, завъртам го, след което завъртам средният ред. Ето така. И връщам този ред. Тоест завъртате по два пъти всичко. Същото не е по два пъти, то е поведнъж. Просто така съм свикнала да използвам, защото се завърта на 180 градуса. Но да, просто завъртате това, завъртате средният ред и връщате. И ето, всъщност така се оправя този случай. Сега ще ви покажа едно примерно нареждане. В момента моят кубоид е разбъркан. Както ви казах, първата стъпка е да тези два цвята да бъдат еднакви. В моят случай не са еднакви, така че ще завъртя просто един път. И както виждате, станаха еднакви цветове. След което гледаме цветовете отгоре и цветовете отдолу. Например, тук имаме зелено. Гледаме къде е другото зелено. Трябва да е точно под... двете зелени трябва да са едно под друго, трябва да седят ето по този начин. И тъй като са по този начин, няма какво да ги пипам, перфектно са застанали. И сега това, което трябва да направя, е това зелено да го кача тук. И това става като просто свалим това надолу, слагаме зеленото и връщаме. И както виждате, тук си стана зелено, тук си стана синьо и всичко е наред. Тук ще завъртя така, че да си оправя, нали, бялото да си е бяло, жълтото да си е жълто. И отново получихме тази ситуация, където имаме два разменени цвята, което се оправя като завъртим един път десния ред, например. Завъртаме средният ред и връщаме този. И както виждате, това се нареди. Всъщност, даже без да ви показвам някакви обяснения, това също е пъзел, който можете само чрез игра с него да разберете как се реди. Но в случай, че някой има затруднения, ето го обяснението. Сега мисля да ви покажа как се реди и този кубоид. Мисля за него да оставя линк по-долу в описанието. Той също ми е предоставен от магазин Без паника, но го имам от по-давна и всъщност сте го виждали в други мои видеа. Той всъщност е един от най-любимите ми кубоиди, също и един, за който вие най-често коментирате, защото той всъщност става в различни форми. Например, можете да завъртате ето по този начин някои от страните и изглежда изключително интересно. И, например, за хора, които не са редили купчета, това изглежда невероятно. Вероятно, може би трудно, но всъщност не е толкова трудно, колкото си го мислите, и сега ще ви покажа как се реди. Първо, разбира се, ще го разбъркам. Винаги първо го разбърквам ето така, след което, когато мисля, че е достатъчно разбъркан, започвам да го правя в други форми. Ето в момента мисля, че това вече му е достатъчно и сега почвам да го правя в някакви различни форми, за да стане по-сложно. Ето така, горе-долу изглежда един разбъркан супер флопи кюб. Винаги, като сте го виждали в други видеа, сте ме питали всъщност как се реди, и не толкова трудно, колкото си мислите. Първата стъпка е да го върнем отново в неговата странна форма, като все едно гледаме един ред на купчето 3 по 3. Значи, за да го върнем в същата форма, първото, което ще направя е, ето тук имам ето този голям блок с 3 блокчета и просто ще го сложа ето така. И сега, ето тук имаме едно блокче, което е само с 2 блокчета и мисля да го сложа на ето тази страна. И сега ни се получава някакъв ето такъв странен случай и се чудите как може би ще го оправя. Това, което аз лично правя, е ето това парченце, го слагам ето тук, където е липсващото място, ето така, след което завъртам ето това, за да стане по този вертикален начин, тези две парченца ги слагам да легнат ето по този начин, да си дойдат така на мястото, и това го връщам и както виждате си застана в неговата форма. По принцип всичко това съм си го научила сама, смисъл не съм гледала някакви видеа, защото също е нещо, което е доста интуитивно и можете само играйки си с този пъзел да го разберете. И даже ви съветвам повече да си играете с тези пъзели преди да потърсите за туториал, защото обикновено това развива доста мисленето ви и също така ви позволява да разберете повече за начина, по който се движи, и после даже като гледате туториал ви е по-лесно да го схванете. След като в крайна сметка сме го привели вече в приличен вид, така че да си бъде във формата, нещото, което аз правя, е да наредя цветовете отстрани. В случая тук бялото ни се е наредило, тук ни липсва едно синьо и тук ни липсва едно зелено. Всъщност те могат
всъщност с едно движение да бъдат оправени, което обикновено ви трябва едно или две движения, за да оправите цветовете отстрани. И сега ето тук са ни останали само две ръбчета, които трябва да оправим. И това как се оправя? Слагате ето тези, примерно искаме да оправим ето това ръбче. И слагаме ето тези два блока, ето по този начин отстрани. И завъртаме самото ръбче по правилния начин, т.е. червеното ни трябва да е отпред, така че просто го завъртаме и си оправяме тези две неща. Сега ни остана тук само едно ръбче, правим абсолютно същото нещо. Тези две блокчета ги слагаме по този начин легнали. Завъртаме това както ни харесва. И готово. Доста от вас ме питаха дали ето тези парченца трябва да се редят. И честно да ви призная, не съм виждала на други супер флопи купчета тези парчета да се редят. Даже не съм виждала някои други компании въобще не слагат подобни цветове. Но принципно това може да ви бъде допълнителна занимавка, защото всъщност тези парченца могат да станат в съответния цвят, който ви трябва. И това е, може би няма да ви обяснявам как се получава, защото всъщност това не мисля, че е част от реденето, защото, както казах, на други компании това не се прави, но по принцип ето тук имаме, тук са червените и можем просто да сложим самото червено, както виждате трябва малко повече да се помисли, защото той идва ето тук и трябва така да го сложите, че когато се завърти ръбчето, червеното да дойде точно ето тук и всъщност това ще ви го оставя на вас да се занимавате, ако ви се занимава, но по принцип това е нареденият вид, в който трябва да изглежда вашето супер флопи купче. То за момента е може би най-трудното от другите две, които от всички, които сега гледахме, но сега предстои да ви покажа как се реди ето това, което лично според мен е най-трудното, просто защото някак се изисква малко повече знания. Преди обаче да ви обяснявам за този кубоид, нека да направим няколко примерни нареждания на Super Floppy Cube. Ето едно примерно разбъркване. Първата ни стъпка е да го приведем в нормален вид. Първо ще сложа ето тези две парченца ето тук. И сега обаче имаме такава ситуация, че ето това парченце, което стърчи, няма как да го сложим на това празно място. И какво правя аз в тази ситуация? Хващам ето тези две парченца и ги обръщам просто на тази страна и както виждате сега ето тук имаме празно място и можем ето това парченце да го сложим ето тук, след което можем да вдигнем ето тези парченца така и можем да оправим ето тези двете и също ето тези трите и както виждате си стана в нормална форма. Сега нареждаме цветовете отстрани, в случая отново бялото ни е наредено, но нека малко да разбъркаме всъщност, за да ви покажа. Ето, например, в момента тук ни трябва едно бяло, тук ни трябва едно жълто, тук зеленото, синьото и зеленото трябва също да се разменят. Така че в случая ето какво ще направя. Първо ето това бяло парченце ще го сложа ето тук, като го завъртя просто по този начин и го качвам, след което всъщност той всичко останало се нареди, нареждайки това. Но по принцип се редят точно по този принцип. Намирате някое парченце и просто го слагате на неговото място. Обикновено отнема не повече от едно-две движения. След като сме готови с всичко отстрани, гледаме тези ръбчета. Например, ето това. То трябва да бъде завъртяно, така че тези парченца ги слагаме по този начин и си завъртаме ръбчето както ни харесва. В случая ще го завъртя така. След което идваме на следващото ръбче. Всъщност, нали, завъртате го не както ви харесва, ами както ще бъде подредено самото купче. Минавате през всяко едно ръбче и просто го завъртате. И това като цяло е начинът, по който се реди супер флопи купчето. Както казах, е пъзел, който можете и само като си играете с него да разберете как става. Най-много ми харесва, че също можете да си го носите навсякъде и всеки би бил впечатлен от това, че можете да го редите, защото честно да си признаем, когато стане в различни форми, изглежда изключително трудно, а всъщност не е. Сега предстои да ви обясня за последния кубоид, който е 2x3x3. Този от всичките до сега е най-трудният, защото всъщност изисква някакво знание да имате, може би отредение на 3x3, трябва да знаете поне нотациите, защото за този вид кубоид имате нужда и от някакви формули, тъй като много е важно да знаете, че не може да се завърта, както вече ви казах, на 90 градуса, просто трябва да завъртате винаги на 180 градуса, абсолютно всички страни се въртят само по този начин. И да кажем, ако ви казвам някакви нотации и, например, ако пише буквата R, това означава просто да завъртите на 180 градуса, защото всъщност това е единствения възможен вариант. И сега нека да го разбъркаме и всъщност да ви покажа как се реди. Наистина е желателно да можете да редите 3x3 преди да можете да редите този кубоид, но все пак може би бихте се справили дори без някакво специално знание.
внимание. Така, след като вашия кубойт е разбъркан, първата стъпка, която трябва да се направи, е тук да стане един бял кръст, точно както бихме направили на купчето 3x3. Съветвам ви да хванете бялата страна, в случая разбираме, че това е бялата страна, защото тук е белия център. Съветвам ви да я хванете наобратно, т.е. тук да ви седи отдолу. И ето сега трябва да сложим всички еджове или още се наричат ръбчета, трябва да ги сложим на правилните им места. Сега тук имаме синьо и от купчето 3x3 знаем, че ето, като държим купчето по този начин, отляво на синьото седи оранжевото, т.е. виждаме, че тук имам бяло и оранжево и ще го сложа ето тук отляво на синьото. Тук е много важно, трябва да знаете цветовете на купчето 3x3. Ако не ги знаете, вземете на купче до вас или просто вижте от моето видео какви всъщност са оригиналните цветове. Така, след като вече сме сложили отляво на синьото, сме сложили оранжевото, нека да видим за някое друго парченце, ръбче с бяло и с някакъв друг цвят. Тук виждам, че имам бяло и червено. Червеното винаги седи срещу оранжевото, така че мога да го сложа ето тук, точно срещу оранжевото. След което ето тук виждам бялото и зеленото, което мога да го сложа точно на последното място, което ми остана, което е до тук. Зеленото винаги седи срещу синьото. И в момента всъщност сме завършили нашият бял кръст. След като сме готови с този бял кръст, трябва всъщност да сложим яглите, за да стане цял ред. Но тук не е толкова лесно да сложите яглите. Например, при 3x3 можете просто където е ъгълчето, всъщност вдигате това, слагате ъгълчето и връщате. Докато всъщност на кубоида е малко по-различно, тъй като не можем да правим ето такива движения. И всъщност сега ще ви кажа едни движения, които може да ги запомните като алгоритъм, но не е нужно всъщност. Може и да го запомните по някакъв интуитивен начин. Това, което трябва да направите, е първо намираме едно ъгълче с бяло, в случая виждам бяло, червено и синьо. И виждам къде трябва да дойде то. Ето тук е мястото на бяло, червено и синьо, така че го слагам точно под мястото, на което трябва да отиде. Ето така. И изпълняваме ето тези движения, които ще ви се изпишат също и с нотации. Ще ги направя бавно. Завъртаме дясната страна един път, след което завъртаме ето този горен ред, след което наобратно завъртаме този десен ред, след което връщаме горният и завъртаме десният нагоре отново. И ето тези 4 движения, които са доста, всъщност 5 движения, те са доста прости, поставят ъгълчето на това място и всъщност се помнят доста бързо. Те са, отново показвам, значи взимаме едно ъгълче, примерно бяло, зелено, червено, като българското знаме, слагаме го, всъщност то трябва да дойде на ето това място, така че го слагаме точно на това място, под него. Това ъгълче трябва да дойде на ето това място, така че го слагаме точно отгоре, извинявам се, не под него, а всъщност над него. Смисъл, това ъгълче трябва да дойде тук, така че го слагаме над това място и изпълняваме тези движения, които са R, U, R', U', R'. Отново повтарям, че когато казвам R, това означава да завъртите така, смисъл се, той изглежда се едно въртите два пъти, но всъщност това е едно движение на това купче. Всъщност това е малко по-объркващо, даже малко ми е трудно да го обяснявам, но това е точно с кубоидите, ако навлизате точно с редение на такива кубоиди, точно ще ви трябват някакви подобни алгоритми. Така, и сега последно имаме ето това гълче бяло, синьо, оранжево, то трябва съответно да дойде на това последно свободно място. Слагам го над това място, на което трябва да отиде и правя тези движения R, U, R', U', R' и то си идва на мястото. Важно е да спомена, ако например имате ето такова ъгълче бяло, синьо, оранжево, което вече е сложено на някакво място, но е на грешното място. Ако искате да го извадите от това място и да го сложите просто на този ред, за да можете да се изложите спокойно където трябва, единственото, което трябва да направите, е просто да си хванете това ъгълче тук така отдясно и да изпълните отново тези движения, както вече ви ги показах. И това ще качи ъгълчето на горния ред и ще можете да си го сложите над мястото, на което трябва да отиде и да си го сложите където трябва. След като сте приключили с първият ред, което би трябвало да е лесна стъпка, ако можете да редите 3x3, трябва да потърсите за така наречените фарове. Какво означава фарове? Това са два ъгъла с еднакъв цвят. В случая аз имам две зелени ъгълчета, два зелени цвята ето тук. Това са фаровете, които трябва да потърсите. Някакви два еднакви цвята, може да са две оранжеви, две сини, няма значение. Има случаи, в които нямате фарове, които ще ви покажа какво трябва да направите. Ще ви покажа всъщност как изглежда купчето, всъщност кубоида, ако няма фарове. Ето така
някой от вас може да им се е получило, всъщност да нямате никъде два еднакви цвята. И ако нямате никъде два еднакви цвята, трябва да хванете кубоида по някакъв начин, примерно ще го хвана така, и трябва да изпълните ето този алгоритъм, който сега ще ви покажа, който е: завъртате десния ред един път, завъртате горния ред в тази посока един път, след което завъртаме отново десния ред нагоре, връщаме този горен ред, завъртаме десния ред отново нагоре, отново завъртаме този ред надясно, след което завъртаме долния ред отново в тази посока, след което качваме десния ред нагоре, връщаме горния ред, качваме десния ред нагоре, завъртаме горния ред и качваме. След като направите тази формула, може да ви изглежда дълга, но всъщност лесно се помни. Тя ще, след като направите формулата, ще ви се получат фарове някъде. Ето, в случая ми се получиха ето тук два еднакви цвята на ъгълче. Може понякога да ви се случи да имате, примерно, целият ред тук да е червен, например, но това е окей, защото отново имате два еднакви цвята. Важно е да намерите две еднакви ъгълчета. Когато ги намерите, в случай сега имам две червени, след като, нали, да кажем, след като сте си приключили първия ред и виждате ето тези два цвята, ги слагате отляво, както в момента ги държа отляво, и трябва да се направи следния алгоритъм. Алгоритъмът, който трябва да направите, е абсолютно същия, който до сега направихме. Просто ще го повторим отново. Правим R, U, R, U prime, R, U prime, D, R, U prime, R, U, R. И след като направите този алгоритъм, той всъщност подрежда абсолютно всички ъгълчета и остава единствено да се наредят еджовете, или още наречени ръбчетата. Така, в момента в моята ситуация имам да наредя, т.е. да разменя ето тези три ръбчета. Но при някой от вас може и да се е получила ситуация, в която да трябва да се разменят и четирите. Ще ви покажа какво се прави в тази ситуация. Ето, по този начин може да изглежда кубоида на някой от вас, на които трябва да им се разменят абсолютно всички ръбчета. И сега тук ни трябват последни два алгоритма, които отново се помнят лесно по принцип, макар че един от тях е малко по-дълъг. Единият алгоритъм, който ще ви покажа, разменя едно ръбче с срещуположното ръбче, т.е. се разменя ето така две ръбчета, които примерно ако го направя сега, ще се размени това ръбче заедно с задното, точно ето това. И другият алгоритъм, който ще ви покажа, е алгоритъм, който сменя две съседни ръбчета, т.е. ако го направя, би сменил ето тези две ръбчета. Сега в случая, в тази ситуация в момента, трябва това червено да дойде ето тук, а това оранжево трябва да дойде ето тук, т.е. ми трябва алгоритъм, който да смени тези две ръбчета. Алгоритъмът, който сменя два срещуположени еджа, е следният. Той е R, U2, R, U2, R. Просто се повтарят всъщност R, U2, R, U2, R. И всъщност това разменя две, ето, размени ръбчетата, и ни останаха всъщност само ето тези двете, които отново са срещуположени и можем да разменим със същата формула R, U2, R, U2, R. И всъщност това нарежда нашият кубоид, но не бързайте да изключвате видеото, защото има ситуации, в които трябва да размените и два, които са един до друг, и има някои малко по-различни неща, които сега ще ви покажа също. Ето, например, в тази ситуация трябва да се разменят ето тези две ръбчета и ето тези две ръбчета, те са съседни, така че трябва да използваме другата формула, за която ви говорех. За сега не съм ви я показвала нея, така че сега ще ви я покажа. Тя е следната. Започвате с R, след което правим U, R, U, R, U2, R, U2, R, U, R, U prime, R. И тази формула разменя два съседни еджа и, както виждате, ги подреди. Сега и ето тук имаме два съседни еджа, които също можем да подредим със същата формула. R, U, R, U, R, U2, R, U2, R, U, R, U prime, R. Вече показвам малко по-бързо, защото показах всъщност по-бавно, и пък имате нотации, които също можете да видите. Но има и още един случай, който е, както в началото ви показах, ако имате само 3 останали ръбчета, тогава е малко по-различно. Имам чувството, че вече ще намразите този кубоид, защото постоянно ви показвам някакви нови ситуации, но повярвайте ми, когато почнете да го редите, ще видите, че въобще не е толкова трудно, колкото всъщност изглежда.
Сега в случая, когато имаме такава ситуация, в която трябва да разменим само 3 ръбчета, което всъщност може би ще ви се получава доста по-често, това, което трябва да направите е ето тук тази наредена линия, която имаме, да я сложим отляво и трябва да направим алгоритъмът, който разменя 2 срещу положни ръбчета, който беше онзи, който, ако си спомняте, беше R, U2, R, U2, R. И след като го направите, ще установите, че това ще подреди, ще направи всъщност 2 наредени линии вече да имате и ви остават само 2 последни ръбчета, които могат да бъдат наредени съответно с формулата, която ви показах, която разменя 2 съседни ръбчета, която е R, U, R, U, R, U2, R, U2, R, U, R, U', R. И всъщност това нарежда вашия кубоид и остави само едно IOF движение и всъщност всичко е наредено. Силно се надявам, че тези туториали по някакъв начин са ви помогнали и се надявам тези кубоиди да са ви харесали. Отново повтарям, ако някой от тях ви е привлякал вниманието, можете да проверите линка по-долу в описанието към магазин Без паника, откъдето можете да ги закупите. Отново огромни благодарности към магазин Без паника за това, че ми ги предоставиха, за да мога да ви ги покажа. Определено от всичко, което ви показах днес, най-труден беше този кубоид. Но се надявам да имате желание всъщност да научите нещо малко по-предизвикателно, защото всъщност тези два кубоида, даже ако включа и този, който по принцип не е част от днешния анбоксинг, но по принцип тези кубоиди са едни от по-лесничките и аз също доста ги харесвам, можете да ги носите навсякъде в джоба си и да си играете с тях и са много интересна занимавка, но все пак понякога има и някои по-предизвикателни неща, които е хубаво да научите, които всъщност развиват вашето мислене и мисля, че този кубоид също е един чудесен избор за вас. Така че можете да ги разгледате в магазин Без паника, да си харесате някой от тях и да започнете да се занимавате с някои по-интересни пъзели, които не са във формата на купче. Аз лично обожавам кубоиди и нямам търпение някой друг път пак да направя някакво подобно видео и се надявам тези туториали по някакъв начин да са успели да ви помогнат. Това ще бъде всичко за днешното видео, приятели. Надявам се купчетата или по-скоро пъзелите да са ви харесали. Ако са ви харесали, можете, разбира се, да ги закупите от магазин Без паника, за който, както вече казах, има линк по-долу в описанието. Също ще оставя линки към самите кубоиди, ако искате специално да проверите някой от тях. А това иначе ще бъде края на днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е било така, моля, не забравяйте да ми го покажете, като оставите по един палец нагоре, като се абонирате за канала ми, натискайки камбанката, за да не пропускате бъдещите ми видеа. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.